Здравейте, машини! Днешното видео е тук при вас подкрепата на G-Round. Не знаете кои са G-Round? Спокойно! Затова аз съм тук. G-Round ви предлагат уникалната възможност всяка седмица да играете напълно безплатно селекция от ексклюзивни игри, които не може да намерите в познатите ни до сега платформи. Освен че вие напълно безплатно можете да играете тези игри, можете и да си купувате неща от G-Round отново напълно безплатно. Ама нубе, как така? За да си вземете някои от продуктите на G-Round, вие трябва да печелите така наречените G-Points, а те от своя страна се печелят като играете игрите и след това оставите една-две думи като коментар на впечатленията ви от играта или ревю. Важно е да се отбележи, че когато свалите лаунчера, не можете да сваляте няколко игри едновременно. Трябва да изчакате дадена игра да се свали, за да започне да сваляте друга. Готино, нали? Хайде сега ходете, нацъкайте линка в описанието и почнете да играете игрите в G-Round. Важно е да се отбележи, че, както казах по-рано, когато направите ревю или оставите отзив за дадена игра, получавате допълнително G-Points, така че това е доста важно, ако желаете да си вземете нещо от магазина. Това беше от мен. Хайде сега към видео. Здравейте, машини, здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което пак ме виждате на моят любим стол. И това, което виждате тук, е един античен лаптоп, който е Acer Aspire. Хайде де! Acer Aspire 571G 5890. Какво ще рече това? И защо снимам това видео? На 28-ми летя за Швеция, благодарение на G-Round, ще бъда на Arctic Gaming Week. От 28 до 4 декември ще бъда в Швеция. Но за това след малко. И ми трябва нещо, с което да едитвам, да обработвам видеа, което да ми свърши някаква работа. Компютър. И сега, този лаптоп е лаптопа на баща ми, лаптопа, който при преподписването с договора с оператора ни, телефоните на фирмата и всъщност нашите телефони, телефоните на фирмата, дадоха ни го безплатно. Нали, при преподписване обикновено дават някакви подаръци и в случая дадоха лаптоп. И това беше при доста време. И аз се чудех, нали, дали да попитам баща ми за този лаптоп или дали да попитам, например, Озон или някоя друга компания, защото ми предстоят доста пътувания, но сега за това пътуване ми трябваше много бързо да станат нещата и с оглед на това, че сега мина, всъщност черния петък мина ли, май мина, не съм много сигурен, защото принципно черния петък е края на февруари, обаче, доколкото аз знам, обаче мисля, че не съм много сигурен, Озон са доста заети, ще имам и промокод там, надявам се, в средата на другия месец, живот и здраве. Затова по-натам. И баща ми даде лаптоп. Този лаптоп е с iPad-ица 5200U. iPad 5200U, което е като за лаптоп става, не е нищо особено, и с Nvidia GeForce 840M с 2 гигабайта VRAM. И сега, с 8 RAM е също така. С 8 гигабайта RAM. Как ще се едитват видеа с 8 гигабайта RAM? Ще ви отговоря. Тегало. В момента инсталираме Windows 10 на хард диск. И в момента чакаме. Зарежда едва. Направих нов partition, т.е. разделих хард диска, сложих ни 120 гигабайта в друг... Windows по принцип, някои хора казват, че не било хубаво да се инсталира на едно място с примерно в C, да не си, нали, C-то да ти е Windows, дето примерно хард диска да са ти игрите или пък да имаш малко SSD за Windows и други такива неща. По принцип разлика голяма няма, къде ще го направите. Принципно Windows на хард диск и игри на хард диск, нали, почва да му става малко лошо. Но тук не става просто за някакви невероятни игри и 4K резолюции. Това видео го правя с цел да ви кажа, че ще ви залея с видеа и с футич. Също така го взимам този лаптоп, за да може да си качвам футиджа от Швеция, за да може като се върна, ако има неща, които не съм качил, например, или там интернета нещо е лош и не ми позволява, всъщност ще качвам видеото от там. Имаме доста интересни неща, които предстоят, като например ще хода да се срещам с лосове, да галя лосове и някакви други неща, и елени, и аз елен не съм галил, нито пък лос съм виждал, но така коледно мисля, че ще е доста подходящо. Мястото, на което отивам, се намира на
900 км от Мурманск. Казвам Мурманск, защото ако си представите абсолютно на север, това е Мурманск. Аз се намирам на 950 км от Стокхолм нагоре, което може да поставя някакъв мап. Нарича се Люлео мястото, или не знам дали така се произнася, ама ако написате Люлео, Люлео като люлка, ама да, ще разберете къде ще бъда. И съм доста, доста радостен от този факт, че бях избран да пътувам за там. Ще се срещам с различни гейминг компании, нали, инди студия, по-големи студия. И това е благодарение на това, че ме подкрепяте в G-Round и се регистрирате и така нататък, и така нататък. Така че линковете са отдолу в описанието. Благодаря на всички, които припомпват линковете. Имаме giveaway, който свършва след 2 или 3 дена. Само секунда, сега ще видим кога свършва giveaway. Giveaway свършва след 2 дена, което означава, че имате 2 дена, линк за giveaway ще поставя отдолу. И това е, 28-ми летя, сутринта, много-много рано. Три полета са. София – Мюнхен, Мюнхен – Стокхолм, Стокхолм – Люлео. И само секунда. Wait, what? Мисля, че се инсталира, но сега трябва да променя load order-а. Чакайте сега да видим от кеши бутне, я да видим. Така. Я да видим дали ще бутне. Само ми е интересно дали ще бутне. Би трябвало да бутне, ако не бутне. Всъщност, би трябвало да се инсталира вас. Я да видим се. А. What are you doing, бе? Уж го инсталирах. Интересно. И с един Windows не мога да се оправя. Та така. Занимавам се с някакви неща. След малко ще заснема видео за втория канал, в което ще видите новите мизерии в Reddit, така че линк за втория канал мога да намерите в моя канал. Тук, някъде под видеото и на заглавната страница на канала. И така, общо взето, нещата се придвижват, Коледа идва и колата ми още е в сервиза. И като цяло работата е коледна. Сега да видим какво случва. Ще го оправя този лаптоп, няма значение. Просто помислих, че се е преинсталирал, обаче очевидно не се е преинсталирал, така че трябва да го мъча, защото странна работа. То няма какво го мъча, просто ще натисна Enter. И така, това е. Това исках да ви кажа в това видео. Ще пътувам с 58 милиона годишен лаптоп, почти до руснаците. И няма да стримвам 6 дни. Всъщност най-вероятно ще стримвам през телефона, но ще видим как ще се получат нещата. Много обичам да правя такива видеа. Пак го прецаках. Мога да говоря просто ти по цял ден, нали? Вие, естествено. Абе, това ще фокусира. Ами, фокусирано. Окей. Never mind. Така. А, оправи се фокуса. Беше ми фокусирало на устата. Интересно защо. Сега пак е на лицето. Ами добре, ще пращам снимки. Ами добре, това беше. Последите ми в Инстаграм, за да видите какво става с елените, лосовете и шведките. Също така, абонирайте се за този канал, ако не сте го направили. Линк за giveaway има отдолу. Всичките ми социални мрежи може да ме последвате. Много бих се радвал. И не на последно място, приятен ден, приятна вечер или там каквото е за вас, когато гледате това видео. Аз съм Нук Ливър и ще се разделяме точно сега.